Много, ама много неприятна дилема. Това е въпросът сигурност или свобода. Поставен в началото на лятото, когато Фейсбук се пълни с морски снимки, а най-гледаната част от новините е прогнозата за времето заради тревогата, ще има ли морски плажни удоволствия или не. Да, но Юлия е горещ не само заради курортните вълнения, а и заради обрача от тероризъм, който, колкото и да не ни е приятно, все повече се затяга около страната ни. Властта в България е много внимателна при анонсирането на бъдещия антитерористичен закон, защото знае много добре, че ще последва дебат, най-вероятно остър, който ще постави на едната везна сигурността, а на другата – свободата. Представям си воя, който ще се нададе. Как така без достъп до интернет? Аз, например, без интернет не мога, и то не заради Фейсбук. Ето и още един аргумент на защитниците на тезата за свободата. Преди една година по същото време Сенатата в Съединените щати отказа да удължи патриотичния акт. Техния антитерористичен закон, въведен след 11 септември. Промени го в акт на свободата. И според него подслушването става само с разрешение на съда. Драмата тук е, че понякога не може да се чака съдът да се произнесе. Часовниковият механизъм тик-така. Да не говорим за разликите между българския и американския съд. Затова министърът на вътрешните работи Румяна Бачварова заяви, че целта на закона е да се гарантира живота на гражданите, дори това да е свързано с ограничаване правата на хората въвлечени в терористичния процес. Дано целта да оправдава средствата. Тук има и един интересен детайл. В проекта в прав текст се казва Ще се ограничават права, но хората, които не са терористи, ще получат обещетение. Извън темата за свободата, проектът дава нови правомощия за войската. При заплаха въоръжените сили ще могат да участват в антитерористични операции. И не по-малко важният въпрос е дали армията ни е готова да действа на терен. Затова и след серията учения по границата предстоят нови – Подготовка за предотвратяване на терористични опасности. Дано на войниците се налага да действат само в учебна обстановка.